Poco meno. E... Čentat nekog consulting Disney. Pripomenu kako ću napravim dnes. Setupnem Nginx, PHP s FPM, Postfix Admin. Postfix Admin ще го сложим с PostgreSQL. Най-вероятно няма да ни стигне времето да го навържим това нещо с самия Postfix, ама ще се опитаме и това да направим. Така, пак казвам защо нямаме MicroWHI, ще работим с FPM днеска, защото сорса, който компилирах тук, поради някаква причина на Grizzly не се компилира коректно и сетъпът ми е грешен там. На друга машина със същите команди реално това работи. Така, отиваме в билда, сега не в билда, направо в PHP-то. User local PHP 7.3. Защо избрах FPM, а не примерно CGI? Защото FPM също е един от доста разпространените начини да подкарате PHP. Интересното нещо тук е, че ви идва дефолтно с PHP-то, ако сте си наебълнали FPM-а при конфигурето на PHP. Ето и тук е така в SBIN, имате PHP FPM. Конфигурацията му е в ETC. И сега ще разгледаме първо конфигурацията тук. Имате стандартно, то файл се казва .default и не се инклюдва, не го ползвате. Аз съм го преименувал, за да видя, че това нещо ще сработи. Така, нищо не съм пипал по този конфигурационен файл. Той изглежда така, т.е. така както е дошъл от сорса на PHP, така съм го оставил. Буквално нищо не съм пипал тук. Ако искате, по принцип, може да настроите PHP ini файловете, те са, т.е. conf файловете са с ini style syntaxis, имат си секции. В глобалната секция можете да настроите съответното нещо, съответните глобални настройки, които искате. Примерно най-често тук настроиваме pit файл, error log, стандартен access log, който ви интересува. Така. За syslog-а, когато решите да логвате към syslog, може да настроите facility-то и името на сервиса, което ще логва към syslog-а, и можете да си настроите log level. Надолу имате няколко други неща, които ни интересуват повече. И те са настройка на FPM master процеса, какво може да прави за вас той. Така, сега... едно от нещата, които по-често ще трябва да пипате процес макс. Това е колко максимум процеса трябва да може да пусне FPM-а, защото това е важно, защото представете следния казус. Тук не го слагате това, слагате го на 0, което е unlimited. Това, което ще се случи е, примерно аз отварям вашия сайт и за всеки екзекюшен на вашия сайт трябва да се зареди по още един процес. И сега представете, че направя 10 000 екзекюшена. И изведнъж ви изявам всичките рам на машината. Затова трябва да сложите максимум брой процеси, като смятате, като стартирате FPM-а, колко мегабайта RAM ще ви трябват. Значи, тоест, ето и тук и така имаме, то е 5 мегабайта, то е FPM, който сме пуснали тук. С виртуален сайз от 55 мегабайта. Така, ние тук имаме... колко е това? 3,8-4 гигабайта RAM съм му дал на това нещо. И това, което може да направите е да разделите на 3,8 сега на 5. Тук, и да изкараме колко максимум може да бъде и да го намалим примерно с едно 300-400 мегабайта да си оставим за други процеси да черъмват на тази машина. Така. Сега това е за Process Max, приоритито им. Аз не съм ви обяснявал за приорити на процеси по принцип, да? Разумно ли е тези процеси да се сложат прямо в някакъв сигурка и да се лимитират към тайм? Да, разумно е да сложите тези процеси в контрол група, има смисъл в цялото нещо. Много често това помага, за да им дадеш глобален memory limit на всички процеси, а не per process, както по принцип можеш да сложиш тук в FPM-а. Интересното нещо е, че като са в контролна група, можеш да им лимитираш IO и CPU usage също.
Само че трябва да имате предвид, че ако лимитирате IO-то или CPU usage на тия процеси, реално забавяте самите процеси. Което автоматично се случва следното нещо. Един юзър зарежда една страничка, тя се бави и той прави рефреш. Тя пак се бави, той пак прави рефреш. Съответно, единственото нещо, което се случва е, че форквате повече процеси на машината, харчате повече ресурси, в същия момент не деливървате нищо и клиентите са още по-недоволни. Така че, те така жонглиране е малко с ресурс лимитите, трябва да внимавате много, когато правите подобни неща, но за memory usage е доста смислено, защото няма смисъл да мислиш колко процеса и така нататък. Може това да го сложиш в контролната група. От друга страна обаче това трябва да го сложиш в init скрипт. Т.е. трябва да си го преправиш, да си го направиш сам. FPM не го поддържа. MicroWHDI от друга страна вече поддържа подобни неща. Така, приоритето на процесите, идеята е, нека пак да ударим един топ тук, то няма нужда, ето ни го топа. Гледате първа колонката, 30, 20, сега, 30. Най-приоритето е, ето тук, това е priority level, на който ще се екзекютват тези процеси. По принцип гледате това да бъде по средата, примерно 0. Приоритето ви е от минус 19, което е... най-високото до 20, което ви е най-низкото. Аз лично предпочитам да ги слагам FPM процесите на 0, за да е наравно с другите сервиси и примерно да вдигна повече приоритето на SSH-а, ако има нужда. Така. Следващото нещо, тук дали да става демон. Така, дефалтно е ES, обаче ако искате, може да менажирате FPM-а през външен сервис от сорта на PURP, или систем да ви го мониторва, тогава най-вероятно искате тук демонайз да е нол, за да може парент процесът да си гледа сам тези неща. Ресурс лимити може да сложите на файл дескриптори, на core, мисля, че може да сложите на memory, на CPU, не съм сигурен. Тоест, FPM, който аз имам, поддържа всичките 12 ресурс лимита, защото аз съм си го пачвал. А този тук с дефалтния, не помня кой ги поддържаше. Така, можете да смените механизма за приемане на конекции. Според мен Apple е най-оптималното нещо и не би следвало да има нужда да го сменяте. И от там нататък, пак лагна. Това VM така и не разбрах защо лагва. Проблема е само на самия VM, на хост нода, на който се намира, няма това проблем. Така, pool definitions, какво са пуловете? Пуловете са дефиниции на уебсайтове, които искате вие да рънвате през FPM-а. Тъй като това нещо ще рънва под root, т.е. с root юзера, вие можете да дефинирате във всеки един уебсайт с какъв юзер искате той да работи. И нека да разгледаме сега един конфиг, който е малко по-урязан от глобалния. Така, PHP FPM да. Да. Просто не ви казах, че накрая тук инклюдваме звезда.conf от PHP FPM да директорията. Тая директория, в която аз влязвам току-що. Така. В тази директорика имаме два файла в момента, admin.conf и www.conf. Това ви е дефолтния, който ви идва с FPM-а. Аз ще разгледам това, който вече съм попипнал малко. Секцията тук е името на пула, който ви става. От тук нататък това име се реплейсва, може да го използвате навсякъде като променливата пул. Така че ако смените това име, автоматично да не ви се налага да сменяте навсякъде това нещо. Тук съм забравил и ще го правя веднага. Да го... моля да се налагаме така... Така... Опс... Ес... Така... Когато копирате този файл сега, сменяте само админ отгоре на каквото искате и си сменяте директорията, в която искате да ви се намира сайта и ако има нужда, си сменяте примерно допълнителни PHP променливи, които ви трябват и сте готови, без да сменяте на 10 на реда на всяка, където го има пула. Сега виждате пула каква дефиниция има. Първо има директория, в която ще работи самия пул. Тази директория ви трябва, защото в нея се слага сокета към този пул. Вие може да сложите сокета и някъде другаде, както аз съм го сложил тук в момента в TMP, за да ми е visible. Да? Според
Vanspool. Във Vanspool има няколко важни неща. Vanspool Mail се намира там, нали, за почта, и Vanspool Crons се намира там. Т.е. всичките крон джобове на машината, тъй като не сме обсъждали крон, това е сервис, който стартира регулярно някакви програмки за вас. Примерно на всеки 5 минути искате да се изпълнява нещо. Всеки петък искате да се изпълнява нещо. Това е този сервис, който стартира тези джобове. Тези джобове вече, тъй като това е стандарта реално, се наричат крон джобове, защото този сервис ги стартира. Във Vanspool тази директория в принцип се ползва за някакви неща, които се сторват от сервиса, като например Vanspool DHCP-то си сторва там current листовете, които раздава на хората. Съответно, нещо, което сервиса си генерира, ми си го държи там. Това е нещо генерирано от сервиса. Да. Varlib, примерно? Не. Varlib, базите данни си държат там нещата. Аз честно казвам, това не знам от кой сервис тръгна, но при това повечето хора си сваха в Spool нещата. Не знам как се получи така. Run е за temporary current range. Run е за сокети, pit файлове, по принцип там ги слагат. И просто казва се, че вече толкова години се размита. Едно време, когато започвах аз, не там 94-та година, имахме дефиниция в коя директория какво трябва да слагаш. Сега в момента, примерно, Fedora си изтриха bin и sbin директориките и ги направиха симлинкове към user bin и user sbin. Което, не, според мен, обратното трябваше да направят, не да изтрият тези user, но както си решиха хората. Не, така, много от директориите, които познавам аз от едно време, вече нямат този definite meaning, не, точно това нещо е там. Всеки си решава кой къде има кеф да го сложи съответното нещо. И зависи много от дистрибуцията, на която си. Така че ми е малко трудно да дефинирам кое къде е. Затова кой къде си го е насочил префикса, си неговия проблем. Така, други въпроси някой? Добре. Тук имаме, за първ път виждаме едно нещо, което се казва Swallog. Аз не си спомням MySQL, като разглеждахме дали ви разказах за Swallog. Но при MySQL, когато имате някоя query над slow query time променливата, примерно тя мисля, че е 5 секунди или нещо такова, ако имате такова query, то се записва в този лог. Тук можете да дефинирате колко секунди трябва да отнема на PHP-то да обработи даден request, за да този request специално да бъде записан в този отделен лог и да бъде записано колко секунди му е отнело там. Това е удобно, защото вие можете да ротейтвате този лог постоянно и да гледате ако в него влизат някакви реквести, да знаете точно този URL, като го аксесват хората, че се бави. И вие да отделите повече внимание на този URL и да оптимизирате тази веб страница, което е доста удобно. Така, другите интересни неща тук, process management-а, тук е така. Първо, тук сме казали, че process management ще ни бъде динамик, т.е. няма да е статично да кажем колко процеса трябва да се стартира, ще кажем колко максимум процеса трябва да се стартира. Тук съм сложил 30, когато се стартира FPM-а трябва да ни пусне 5 за този пул, минимум spare сервери, които да остават, т.е. когато имате реквести, колко spare процеса да имате отделно, са ви 5, отделно максимум, защото те след някакво време свършват реквестите да се обработват от дадени процеси, колко максимум спер сервера да остави Process Manager, 9 максимум. Idle timeout, ако е idle повече от 50 секунди, да го убиваме. Макс реквести, които трябва да могат да се обработват от един child преди той да бъде рестартиран, 500. Сега това с Max Request е много интересен казус. С повечето скриптови езици, когато се получава някакъв memory leak, този memory leak се получава в интерпретатора, а не в самото изпълнение на програмката. Съответно, това, което се случва е, че интерпретатора, тъй като това е преначал процес на FPM-а, той взема повече и повече памет. И вие, ако не го рестартирате след някакво време, той няма да е free.
Примерно първо интерпретатора, всеки път, когато сте направили memory алокация, той си взема паметта и никога не я релизва обратно на оса. Малко тъпичко се получава. За... Не може просто да ги наточава процеса. Можем и затова, точно затова тук казваме max requests. Като сме обработили 500 реквеста с този чайлд, на този чайлд повече няма да му даваме реквести и той ще бъде рестартиран. Това е много удобно, за да може да си решим този проблем с memory leak-овете. Често програмистите не обръщат внимание на memory leak-овете като програмистите, които пишат на скриптови езици и по тази причина това остава незабелязано до момента, в който администратора не трябва да направи нещо и администратора ето това прави. Слава Max Request! Така, FPM-а има статус страница, можете да отворите тази статус страница и да видите какво се случва с този FPM. Не съм го настроил това в Nginx, ще го настроим след малко и това нещо. FPM ping, да може да ping, когато аксеснете този URL, само самия FPM ви връща информация дали в момента работи или не. Така, други интересни неща, които може да правим с FPM-а. Какво ти стана се? Окей. Другите интересни неща, които може да направим с FPM-а е да задаваме PHP values, т.е. неща, които в PHP init-то бихме сложили. Error log, docroad, soap, vsdl, hashdir, error reporting. Тия неща, виждате с admin value или admin flag, можете да ги слагате и да променяте настройките на самия PHP език. Така. Виждате request slow log timeout 5 секунди, а ако този request е отнел повече от 120 секунди, не интересува резултата, но директно го убиваме. Admin value е нещо, което може да бъде string, а flag е само on-off. За съответната стойност, примерно log errors, е променлива на PHP езика, която поддържа, тя очаква flag, on или off. Какво? В PHP нито няма такова разграничение. На практика има, но ти не знаеш за него. Факт, да, аз за първ път като гледах PHP Admin Value и PHP Admin Flag и така се изненадах като ги видях. Това е в още PHP 3, доколкото си спомням го имаше, 2-3, някъде там го имаше. Ти нещо беше първото PHP, с което съм се занимавал и там го имаше. След това имахме и едно разделение между PHP Admin Flag и PHP Flag. И PHP Value, и PHP Admin Value. Мисля, че вече в последните версии на PHP такова разделение няма, има само PHP Admin Value, Admin Flag, не съм сигурен. Идеята е, разликата между тези неща е, че Admin Value-то сетва глобални стойности, докато PHP Flag и PHP Value сетват само локални стойности. Така. Едно от интересните неща, които може да направите с PHP FPM, не знам дали го имам конфигнато тук, е можете да накарате FPM-а да ви дъмпи stack trace на PHP процеса, когато го убива. Примерно, когато убиваме за terminate timeout или защото някаква грешка се е случила в самото PHP, освен че логва, че PHP-то е умряло, може да ви дъмпи stack trace, което е изключително удобно, защото представете си следния казус. Имате request, който отнема 120 секунди и го убивате, който е обаче index.php. Имате пак index.php, който отнема 2 секунди. Как да разберете този 120 секунди какъв е? Вариант едно е да логвате на всички реквести post-дейтата, за да разберете нали, application какво точно е отворил. Вариант 2. Като умре с stack trace, вие реално знаете какво е отворил index.php и заредил като файлове и това вече много може да ви подскаже каква част от апликейшена ви се опитвало да екзекютне в момента PHP-то, което е мега добро. Така, Clear Environment-а, тази опция казва, че ще изтрием всички environment променливи, освен тези, които не сме описали тук и така долу, всички останали ще ги изтрием и PHP FPM процеса ни ще получи чист environment само с нещата, които се смятат за secure, т.е. идват от веб-сървъра директно. Последното нещо, което слагаме на нашия FPM е тук е какви екстеншени да поддържа нашия FPM.
стандартно бихте сложили тук .php. Обаче представете си, че сте си направили rewrite-рове в Apache за Search Engine Optimization и сте направили всичките .htm файлове да се рерайтват на PHP интернали в Apache обаче, или в Nginx-а, обаче сега вие аксесвате HTM файл в FPM, а пък то реално е PHP. И тук трябва да му кажете, че екстеншън е HTM, можете да го обработвате. Също, ако имате HTML, искате да добавите тук и .html. Така, мисля, че този файл свърши. Чакайте да видим. Да. Едно интересно нещо, което може да направите е примерно в това да подавате application. Това application env е някаква променлива, която се е измислил програмиста. Тук може да бъде development true false, production true false, не. Някаква environment променлива за вашия application, така че да можете application ви базиран на тази променлива да си смени целият behavior. Така. Затваряме го това и ще разгледам малко www.conf. Май нямам друго, което да ви говоря тук за FPM-а. Сега ще ви покажа как се пуска цялото нещо. Не видяхме конфига. Ето init.d. Сега тоя FPM init script не помня. Аз не съм го писал, копирал ли съм го от някъде, крал ли съм го, за да ви дам color scheme default. Така. Но нека го разгледаме все пак какво прави. Дефинирате си къде ви е бинарката, в нашия случай е тук. След това pit файла дефинирате къде ще ви бъде. Дефинирате тук един лог. Този лог се използва, да знаем дали вече сме стартирали нашия сервис. Да, това тук съм го модифицирал аз много, да. Pit файла не върши ли тази работа? Какво? Pit файла не върши ли тази работа? Може да върши тази работа, но в повечето случаи не се ползва той. Инскриптовете се използват във varlog subsys да си сложат отделен файл, който си има само log файл за тях. Така, сега тук се дефинират няколко функции. Ще дойдат най-долу първо. Така, имате функция start, stop, статус, рестарт и релоуд. Като първите 4, старт, стоп, статус и рестарт, са ви задължителни за да дефинираме това като Linux Standard Base Init Script. Тук скрипта има тази структура, по принцип такава е структурата на Init Script-овете, иначе той може да бъде написан по всякакъв друг начин. Стига да, като му подадете като първи параметър старт, стоп, статус, рестарт, да ви връща правилните error report кодове, това е валиден LSB скрипт. Така, съответно, тук само ще покажа няколко неща. За статуса, сега ще видим функциите, забележете, че подаваме pit файла и PHP FPM. Имате и тук е така conditional restart, който е само ако имате log файла, тогава може да викнете restart. Сега, дайте да видим първо старта. Така, тук сме направили някаква супер тривиална проверка. Ако е няма директорията, направим и директория. След това стартирай с демон функцията на CentOS в случая. Стартирай FPM бинарката, която е ето е този път. Ето е така. И запиши си error report кода и след това, ако error report кода е 0, т.е. стартирали сме successfully, тъчни log файл. Ето е този log файл. Ето е така. Ясно? Тривиална задача. Стопа не е толкова тривиален. Какво? Кое се грижи, ако този log файл вече съществува да не го пусне пак? Най-вероятно демон функцията директно. Не, той си знае да си го търси.
Тя да разгледам функциите, не помня тук, може и да те лъжа, извинявай. Не помня. Плюс това, както гледам, тоя init скрипт не е стандартен, това съм го писал, така че може и просто някои неща да съм ги скипнал и така, набързо. Да, сега тук какво правим? Опитваме се да спрем нашия PHP FPM, като му пращаме term сигнал, като взимаме pit файла, оня файл да дефинирахме горе, неговия контент с долар, че отваряща скоба по-малко и после затваряща скоба, ако тук има път до файл, баш ще ни вземе контента на този файл и ние пращаме сигнал на този пит. След това проверяваме, ако всичко е минало ОК тук, проверяваме дали имаме PHP FPM процеси все още running, защото се случва да остават някакви процеси. Това си спомням, че съм го довършвал, да съм го доправил, защото init скрипта при това просто пращаше търн на мастера, обаче мастера не си събираше коректно чайлдовете и съответно имахме много останали процеси, дето ни блокваха стартирането след това на FPM-а. И по тази причина правим един PS, грепим за PHP FPM и след това проверяваме каунта за time, тук тъй като това е цикъл и е while, има някакъв каунтър, който да си проверява. Ако е повече от максимум таймаутите, които съм си дефинирал и тук е така, просто брейкваме и продължаваме нататък. И ако не, килваме си тук направо с минус 9, забележете kill all, т.е. всичките PHP FPM-и, не ги търся един по един. Така и това го правим няколко пъти, докато си измнат като хората. Така, да. Какво е мисъл грепът, защо имаше скъдърни скъпи? Къде? Греп, на път, защо има скъдърни скъпи? Най-вероятно, защото е имало кръстени процеси, които са били само... Не това, секунда. Няма спомен. Тук сме правили някакви неща. Може преди това да е имало главно и малко път тук. Не помня защо. Останало си е така. Някой е пипал и го е оставил така. Така, тук изтриваме лог файла, изтриваме pit файла и приключваме. Рестарт е само викане на старт, на стоп и на старт. Релоуда от друга страна. Това чек маунт не ви трябва на вас. Така. Релоуда първо проверяваме с бинарката, може да ви кажете тест, с което тя да пусне синтакс чек на конфигурацията, която слагате. Това е много удобно, за да не си чупите FPM-а и да го рестартирате с чупена конфигурация. Съответно, проверяваме си конфигурацията, ако тя е валидна, окей. Okay. След това, това, което пращаме е сигнал юзера 2 на мастер процеса. И мастер процеса, без да се рестартира, просто почва да пуска нови чайлдове с новата конфигурация. Старите, като приключат, си ги убива. Ясно? И това е graceful reloader, който правим тук. Така. Това като го пуснем, то ни казва мастер процеса работи с този конфигурационен файл, пуснал съм, ето е този пул. Нека да отидем в user local php 7.3.etc и тук е така в php fpmd. Така. И тук имахме един www default, нека копираме админ още веднъж в web.conf. web.conf да му сложим ето е тук. Така. etc.php.fpm.reload. Така. Забележете, че FPM-а все още работи, въпреки че изрева, че имаме проблем. Да. Ако го нямаше ония чек за релода, ето да покажа какво ще се случи.
Е, виждате, че може да изпратим QUsera 2, не така? Затова го отворих това. Значи, PSRxf, QUsera 2. Ето, е тук, е така. Няма FPM. Тоест, с грешната конфигурация, тя не е грешна в момента, защото конфигурацията самата си е ОК. Обаче проблема, който дефинирахме тук е, че тоест, проблема, за който се оплака е, че директорията не съществува. Тоест, ние искаме да го вкараме да чадирне и тук е така, на тази директория не съществува. Хайде да направим сега тази директория. Така, чолно еп. Колко много неща написах, точно не едно. Да. Чон. Е, добре, да чон пиша. Там стартираме го тук FPM-а, ето. Сега, това, което исках да ви покажа просто е, че ще бъдат стартирани два пула. Защо не стартира web пула ни? Едно изобщо не го отворило. Да няма да занимавам с това сега, ще го погледна после почивката. Тук трябва ще се появят два пула и двата ще да бъдат с User Web. И тук имаме Pool Admin, който е настроен, както казахме, в CD Home Web Postfix. Така. Сега, другото, което е настроено е TMP, FPM и тук имаме и този Admin Socket. Това е важната част, която ни интересува, за да може да си подкараме Nginx конфигурацията. ETC, Nginx, така. Тук Nginx на тази машина е с напълно най-бейсик конфигурацията, която има, защото ние го инсталирахме по време на лекцията за Nginx в User Local Nginx. И аз само съм налинквал ETC Nginx, е линк към, ето да го покажа, ETC Nginx. Хайде. Така, ETC Nginx е линк към User Local Nginx Conf директорията. И тук направо в Nginx Conf, което на повечето дистрибуции ще имате тук Conf директория, ще имате и някакви default файлове. Тук тия неща сме ги затрили вече. И, това, което ще едитваме, само е Nginx Configure. Ето, много бързо беше това. Така. В Nginx Config трябва да настроим малко неща, за да може да тръгне цялата работа. И тук сега ще ви разкажа какво сме направили, за да стане нашия сетап работещ. Така. Добре. Nginx вече знаем конфигурацията, затова root директорията просто казваме. Това, защо е public, ще ви кажа след малко, като клонирам на ново postfix админа в тази директория. Но де-факто postfix админ е директорията, където сме си сложили postfix админа, като сме си го свалили. Индексите,
Това са поредността на файлове, които ще накараме Nginx да търси на тази, в тази директория. Първо ще търси index.php, после ще търси index.html, после ще търси index.html. Ако един от тия файлове може да се ревизира, супер. Така, значи го имам, да? Това долу не е ли дефолтен try-files? Защо не трябва? Ами не е баш дефолтен try-files. Забележи, че тук имаш index.php. Ама то е част от индекс. Да. Но не е дефолтен. Примерно, ако тук нямаш index.php отгоре, оставим само на index.html и index.html. Тогава има смисъл. Тогава има смисъл, да. Комбинирал съм малко. Така, другото важно нещо е try files-а да обясня. Първо имате индекс, който проверява, не казвате, кои файлове трябва да се проверят, дали съществуват и ако съществуват един от тия три, трябва да бъде сервизиран. След това, искате да проверите допълнително, можете да проверите други URL-и. TryFiles не се фокусира върху файлове, които съществуват, а като URL-ите, които искате да проверите. Съответно, вие му казвате провери първо текущото URL, не това, което е задал клиента. След това същото URL обаче му служи наклонена. И последно, не ме интересува URL-то, домейна ми, който с който сме аксеснали, наклона на index.php. Ако нито едно от тия трите URL-та не ретърне някакъв резултат, върни страницата 404. Тук може да му сложите, ако искате, 415. Може да сложите каквото си искате. Стандартният try files няма последната част. Няма 404. Така, след това настройката за FastCGI. FastCGI Pass използваме, т.е. използваме мод FastCGI на Nginx-а. NGHX FastCGI модула и тук използваме Unix Socket. Unix Socket-а тук трябва да му кажем къде може да си намери FPM-а. Ето е тук, е така може да го намери. На FastCGI му казваме, че ако му е зададен URL с слеш накрая, което е някаква директория по принцип, обаче не знаете Search Engine Optimizations, whatever, глупости, може тия URL да не са баш такива, каквито ние си мислим. И в тази ситуация, ако нямаме зададен файл, му даваме дефолтен файл, това тук може да ви бъде framework.php и php и така нататък. Повечето хора тук слагат index.php. Последното интересно нещо, което правим е script file name е файла, който в FPM-а трябва да зареди. Съответно, тук може да му кажете къде да търси този script file name, като го оверайтвате независимо какво Nginx си мисли, че е script file name, т.е. къде си мисли, че е тоя то файл, вие му го оверайтвате с тия две променливи. Взимате текущия docker root, т.е. тази директория и FastCGI script name, така както е бил паснат от FastCGI модула. Оттам нататък имате и още някакви променливи, които се слагат за FastCGI, които за момента няма да разглеждаме. Важните неща, пак казвам, Unix socket-а, index файл. Другите неща са колкото да работи съответното нещо. Така, сейваме си конфигурацията. Nginx-t, тестваме, виждаме, че тя работи, -s, reload, релодваме си това нещо и отваряме нашия сайт, в случая тук е направо на гризлито. Така, сега. Това е сайта на Postfix админа, направо ще отидем на GitHub репото му и от тук ще го клонираме. Сега ще отидем в HomeWeb. Това е супер изнемещо. Добре, да ме рефърна на Postfix Admin. Изтрихме тази директорика, рефрешваме страницата, то ни дава file not found. Проверяваме си грешката дали е коректна, varlock, nginx, звезда. Хоп. Казва ни, че отваряме това нещо и че не може да го намери. Това е слеша. Това означава, че не може да намери. Хоп, секунда. V-etc Nginx Nginx.conf. Така, това означава, че не може да намери ето тази директорика. Така, ние изтрихме и съответно сме изтрили това, което има вътре в нея. Аз ще махна и тази тук.
Nginx-T, TS Reload. Така. И сега пак би трябвало да ни даде файл на фаун, защото Postfix директорията няма. И, окей. Okay. Ве, колко път трябва натиснеш Ctrl-C, за да излезе? Така. Git clone. Това, което видяхме там. Така. Изклонира се. Сега. Първо нещо, което при Web Application, като инсталирате, особено от root, е, че тази директория току-що стана от root owned, което е проблем. Сега трябва да я направим chown-webnobody. Що webnobody? Защото nobody групата е FPM-а ни рънва с nobody и Nginx-а ни рънва с nobody. Nginx-а трябва да може да отваря static файловете в тази директория, а FPM-а другите файлове. Така. Сега, следващото нещо, което трябва да отбележим тук е... трябва да отбележим, че ето тази директорика е тук е така, трябва да бъде с permission-и поне hex тук, т.е. поне executable, за да може да влезе Nginx-а вътре, или трябва да бъде group owned от nobody. Това става ли ясно защо? С пермисиите. Да го обясня по друг начин. Добре, продължаваме нататък. Така, сега вече като сме направили коректно файловете и директорите и пермисиите, даваме рефреш. Изчакваме малко. Хоп, тук нещо изпищя. Ага, сети се най-накрая да се оправи. Така. Така. Нещо се случи и Postfix админа ни каза the layout has been changed. И тук трябва да смените документ рута на публик. Сега разбрахте откъде е идеалния публик, дето го бях сложил. Така. VTC, Nginx. Добре, някъде на конзола да работиш там. Идваме тук, отиваме на края на реда и добавяме public. Nginx-t-reload. Релодваме още една страничката. Така, ето това е което ни показва. И от тук нататък аз не съм инсталирал Postfix Admin с години, обаче не реших, че ще го направим заедно. И ще разгледаме какво трябва да се направи. Разархивирахме го. Така. Така. Не сме направили git checkout. Да кажем, че няма нужда в момента. Така. След това сетъпнали сме си каквото ни трябва за сървъра. И то след това вика setup database. Така. Трябва да направим база данни, която се казва Postfix. И действаме по код пише в процедурата. Първо, имаме ли база данни running тук? Не, нямаме. TLS. Имаме PostgreSQL някакъв. Start. То не е init на прекрасно. Initваме си Postgre-то. Така. Start. Стартирахме си го. Не го виждам. Тя директорията няма. Някой трябва да чете малко. Така. Ето ти казах. И не DB, да се таковам.
Така, стартира са MyServiceа, да проведем дали се стартира. Имаме Postgre. Ще отиде Postgres. Така, PSQL. Така, първо ще му създадем юзър на Postfix админ, защото е хубаво не да онем базата от този юзър след това. PSQL, create user, Postfix, password, 0.456. Така, create database, Postfix, owner, Postfix, цак. Остане. Добре, докато това се оправя, да проверим следващите стъпки. Тот даже ни дава. И това трябваше да сложим нищо. Следващата стъпка е да отидем в config local PHP и да го едитнем. Окей. Добре, малка почивка и ще продължим после.